Прошено весело се смея, а на мене ми се иска даже да запея. Пътурани, копада, от конкурса всички ние сме избрани. Често правим бели, но когато решим, ставаме добри. Често правим бели, но когато решим, ставаме добри. Почна леко по-наказане желая, аз съм бъди кълбасан и даже си мечтая. Ало, госпожа Камила гледа в мене строго и тогава сам си казвам споко. Пътурани, копадани, от конкурса всички ние сме избрани. Често правим бели, но когато решим, ставаме добри. Често правим бели, но когато решим, ставаме добри. На конкурсите сме първи и в класа ни също. Аз майстори белите и навън и вкъщи. Тези жени лудоли и дяволчета скрити. Ни притета с мечките, без да ни попита. Пътурани, копадани, от конкурса всички ние сме избрани. Често правим бели, но когато решим, ставаме добри. Често правим бели, но когато решим, ставаме добри. Мир и радост ние живеем в град красив и гост. Чуйте птичето сега, кой е този град деца? Къде си неят планините, вее горски хлад. Тихо где шуми реката, той е моят град. Паркове се зеленеят и красив площад. Нови сгради се белеят, той е моят град. Обичам своя роден град, където разна и живее. Тук всеки кът ми е познат, за първи път тук песен пея. И всичко ми е мило, свято, по-скъпо, даже и от злато. И синьо е небето, и близко до сърцето. Брата си гордост и нежност и слава, от твоето крило ние растем с любов. Своята детска обич аз те дарявам, пред теб се покланям вовек и веков. Град древен, красив и безсмъртен, със славна история и бъдещ възход в Европа. България вече влезе за слава и гордост на нашия род. Да запеем. Да запеем всички, хванали ръце, както звъннат чанове, песен с криле. Нека да чуят навред по земята, ние сме децата на България. Нека да чуят навред радостта, и на Европа сме вече деца. С песента крилата, розата цъфти, знамето трицветно всеки ден трепти. Нека да чуят напред по земята, ние сме децата на България. Нека да чуят напред радостта, и на Европа сме вече деца. Да запеем дружно, гласът ни дай
на Общински съвет град Враца, детското заведение беше преименувано в целодневна детска градина Европейчета. Днес в детската градина се обучават 146 деца на възраст от 3 до 7 години. Това са децата, прекрачили за първи път прага на детските занимални в годината, когато България стана пълноправен член на Европейския съюз. През последните години педагогическия екип осъществи ползотворно сътрудничество с образователни институции от Великобритания, Италия, Румъния, Франция, Полша, Испания. В партньорство с колеги от тези държави в периода 2002-2008 година реализирахме проекти по програма Учене през целия живот, дейност Коменски 1 на Европейската комисия. С колегите осъществихме 12 срещи, 8 в посочените държави и 4 в нашата детска градина. Използвахме както тези мобилности, така и всички други дейности по проектите да популяризираме град Враца. Гордеем се със своите постижения и с достоинство ще носим името Европейчета. Използвам днешния случай да се обърна към вас, дами и господа, членове на регионалната структура на Търговско-промишлена палата Враца, за да ви предам една молба на децата, педагогическия екип и родителите от целодневна детска градина Европейчета. По пътя на европейската интеграция искаме да останем верни на българските традиции и днес ви каним да станете наши кръстници. Много силни думи. Нека в навечерието на 9 май 2009 година с поредица от тържествени събития отпразнуваме името на детската градина. Обръщаме се към регионалната структура на ТПП Враца, тъй като през последните години вие по безспорен начин доказахте висок обществен рейтинг и активен принос за успешното интегриране на град Враца в регионалните европейски структури. Очакваме вашата помощ и подкрепа за ползотворно сътрудничество при обучението и възпитанието на най-малките европейски граждани. Благодаря на директорката на детската градина Европейчета. Не съм очаквала, че нашата задача ще стане толкова трудна. Но не можеш да откажеш на покана за кръстник. Поемаме тази много отговорна задача. Аз съм кръстница и знам какво значи да си кръстник. Ще се стараем да наистина европейчетата в детската градина, наречена европейчета, достойно да носят своето име и обещавам тук пред всички и пред медиите, че това ще е детската градина във Враца, с която ние ще изпълним задачата си за първата година и 9 май наистина ще бъде по-различен 9 май във вашата градина, с което ще поставим началото на празнуване на този ден, защото това ще е вашия ден, след като се казвате европейчета. Благодаря ви за прекрасната програма. Много ни зарадвахте и наистина внесахте една специална нотка в днешния наш празник, която не сме очаквали. Още веднъж ви благодаря и сега мисля, че моите помощничета ще ви изненадат на свой ред с неща, които вие много обичате. Това са балоните и лакомства. Благодаря ви, дечица. Ще бъдем ваши кръстници всички заедно и се надяваме, че когато вие излезете от детската градина, винаги ще бъдете европейски граждани, такива каквито са вашите майки и бащи. Смелеви, отговорни и достойни. И ние благодарим. Браво!